Здравейте! Пак сме в KFC-то. Цецо? Трябва да кажеш, какво прави Цецо? Радо. Аз съм плейбоя на групата. И Марти. Не го правя. Вижте Цецо са. Загързи гърбичката. Дай ми влиза в план. Чакай, гледай каква. Вижте. Дай ради влизах в план. Чакай, къде трябва да гледам? Да, влизай. А, да. Прави така назад. Аз съм плейбоят на групата. Искам само за уточнение. Добре, снимай. Така. Надявам се да съм пуснал записвай. Няма много каза толкова естествено. Гледай такъв картоф. А тук вижте. Ей, извинете, насочи към мене, говоря. Бих искал, къде да гледам? Да, бих искал, не, леко камерата. Бих искал някой про Извинете, ми взема. Чакай малко. Да, сега. Бих искал някой да дойде с мен да си сипя кола, защото не мога да затворя капача. Аз идвам. Айде. Тригойка, бе. Аз съм висок. Така че ми ще бъдете. Да, така. Така не знаеш къде е камерата? Ето го е. Не, горе. Да си не видях. Ейка ми снимам кото. Добре. Ако писам кетчуп барбекю, какво ще стане? Да да питаме. Айде! Кетчуп и барбекю, дами и господа. Дай го разбъркаме сега. Ето един картоф. Ей, лъчи! Ето един картоф. Нищо. Я да питаме. Я да опитваме веднага. Нетето в места. Веднага се опитваме, трябва да опитваме. Омага! Смесихме барбекю с кетчуп и стана баси якото. Супер. Опитай го. Добре. Знаете ли как казвам супер, извинете? И това беше всичко от нас, приятели. Не, чакайте. Още един последен дубъл. Само лъчи по-бързо. Сипах лечето догоре и сипах кола. Давай, къде не лъчи? Сега ми е много. Лъчи, сипахме барбекю и кетчуп в едно. О, яко. Опитай го, бате, стана брутално. Да. Бате, питай Васко Марти. Да. Опитай го. Окей, аре. Пич, снимаш ме как ям. Да. Това е моят картоф. Виждате ли какъв е голям? Вау. Браво, картоф Това е е много много голям. гадно, бе. А пак какво трябва да е? Честно с. Мисля, че това е... Само ти Това е ванилия. качи видео в YouTube, не го беше и тъпи, защото никой няма гледа. Не, качи го. Защото аз съм плейбой. Да. Цецо! Защото аз съм плейбой на групата. Добре, и това беше всичко за сега. Чао.